От името на българските граждани, без значение от техния етнос, пол, религиозно вероизповедание, социално положение и прочее, както от името на Воинския съюз и Българско национално движение Шипка, се обръщам към антибългарската чуждоправителствена организация БХК, чието агенти вчера, по време на провеждане на тактическо занятие по оцеляване при тежки зимни условия в горите, бяха открити да базирани в района на българската граница с цел да подпомагат нелегалния трафик на хора и нахлуването, незаконното нахлуване през българските граници на чужди граждани, които да окупират българската държава и да подложат на насилие, изтребление и експлоатация българските граждани без значение от техния социален произход, религия и етнически произход. Всички, които са в на територията на Република България. Тези престъпници в момента, получавайки пари от чужди държави, поради което ние настояхме да бъдат закрити всички партии, движения, неправителствени и други организации в страната ни, получаващи пари от чужди правителства, фондации и спецслужби, получаващи пари от там, проповядват насилственото сваляне на демократично избрание и напълно легално американски президент Доналд Тръмп, проповядват включително физическото му отстраняване и в продължение на около 3 месеца продължават да разпалват истерия в българските средства маса информация, че българският народ, ако случайно им попречи отново да узурпират властта в страната, за да изцеждат, разпродават и разграбват България, ще бъде подложен на кървава сеч, заплашват с граждански войни, извършването на преврати и твърдят, че техните групи са готови да залият страната ни с кръв. Господа продажни престъпници, имайте предвид, че Народният съд наближава и скоро вие ще бъдете изправени пред него, за да бъдете съдени, както за геноцида и изтреблението на българската нация, така и за проповядването на военни преврати и насилствено сваляне на легитимно избрани чужди президенти. Скоро ще бъдете съдени заради това, че заплашвате българския народ с извършването на преврат, кървави фашистски ваши революции. Вие сте просто психически болни. Съветваме да отидете да се лекувате преди българския народ да я потърси сметка. И докато в момента всички такива организации като аз са гонени от държави като демократични държави, като Унгария и други западни страни, докато в момента в Съединените американски щати върви подписка за разследването на вашия основен донор и спонсор, вие си позволявате в България да се разгледате коня, мислейки, че това ще е вечно. Не, вашия край наближава. Всичко с вас приключва скоро. Така или иначе, всеки един от вас, вашите юристи и прочее, ще бъде съден. Заберете всичко, което е предизвикал и допринесъл негативно и отрицателно за разрушението на България и изтреблението морално, духовно и икономическо на българския народ.